това никога няма да е изцяло мъжки свят. Уоу, уоу. Силна гитка, силна гитка. Добре, това никога няма да е изцяло мъжки свят, докато има жени като Паулина. Иван Лечев и стана фен, още когато я видя на кастингите. Мистър Лечев, какво ще кажете за изпълнението и днес? Ще потвърда точно това, което ти каза. Добре, че не е мъжки свят и че има момичета като Паулина. Ти, така имах съмнение за тебе на репетицията, обаче ти показа всичко от себе си. Супер, браво, страшна си. Благодарим. Поли? Паулина, аз отдавна чаках да видя и да чуя това, което ти направи тази вечер. Ти се завърна блестящо, оздравя, точно така, както си говорихме преди това, че ще стане. Ето това е Паулина, дами и господа. Аплодисменти. Благодарим ти, Поли. Благодаря. Аз вярвам в случайностите. Супер, супер. Супер. Благодаря. Както казах, вярвам в случайностите. Преди няколко дни случайно се запознах с твоята баба на автогарата, където изпращах моята леля, която живее в Загреб. И тя е толкова лъчезарна като теб. Искам да ти кажа, че това беше най-доброто ти изпълнение в гласа на България. До този момент. Благодаря ти, Влади. Камелия, твоето мнение. Много съм щастлива, че успя да оздравееш. Това първо много ме радва чисто човешки за тебе. Второ, така грееш. Толкова ми изпълваш тази сцена. Толкова брилянтна беше. Нямам никакви забележки. Силни аплодисменти за Паулина! Благодарим ти, Камелия. Паулина, искаш ли да кажеш нещо на хората, които са гласували? Да, на които те подкрепят. Искам да кажа просто, че това е нещо невероятно, невероятно изживяване за мен. И просто не бих искала да приключи точно сега, преди големият финал. От самото начало това ми беше голямата мечта. И заради тия хора, които са тука, и заради тия, които гласуваха за мен миналата седмица, заради журито, заради всички просто, които участват в това предаване, аз ще дам всичко от себе си на финала, само ако ми дадете възможност да участвам на него. Благодаря на всички. Благодарим ти.